Идват проблемите при тежката V140 и техните тампони. Режеме повърхностната пластина, която държи целият тампон. Вътре тампона вече е заминал и абсолютно не може да се изпълнява функцията. А функцията му е много комплексна. Този тампон се монтира при определени положения. Той не може да стои както му падне на човек. В момента тази цепка, която се вижда, е абсолютен проблем за всяка една кола. И най-малкото, което е проблема на нашия приятел Румен. Румен RRR идва точно от подобен тип проблеми. Неправилно поставен тампон, може би, понеже са му много поставени. Преди една година са му тампоните. Общо взето, това е механизъма на самия тампон. Той се монтира в определено положение. Общо взето, играчка за този, който разбира как да го свали и да го сложи наново. Но е лошо, когато се обърка и се постави в обратната посока. А това съществува като голяма вероятност да се получи. Тогава се къса по-лесно. Той задължително се къса. Живи и здрави момчета, от нас толкова. За тампоните на V140.